Уважаеми зрители, често се твърди, че историята се повтаря. Някой казва, че това е така, други, че това не е така. Във връзка с това, което се случва в Украйна вече 9 месеца, си направих труда, без да претендирам, че съм направил изчерпателен анализ, да видя колко пъти, и то след средновековието, на територията на днешна Украйна са се водили сериозни военни действия. Като почнем от 1568 година, само руско-турските и руско-кримските, т.е. с Кримското ханство войни, са 11 на брой. 11 войни. 11-та от тях е самата Кримска война, която може би е първия световен глобален конфликт. Само френските войници, загинали в Кримската война, са 97 хиляди. Мисля, че са и към 30 хиляди англичани, 140 хиляди руснаци и 50 хиляди османци. Може да си представите за каква война е ставало дума. Към тези войни, 11, може да добавим и още, забележете, 10 руско-полски и съветско-полски конфликта. Щях да пропусна и голямата руско-шведска война, която пак се води в Украина. Ако добавите към тях и огромните сражения от Първата световна война, и изключително кръвите битки от Гражданската война, от която се ражда Съветския съюз, и разбира се, грандиозният сблъсък от Втората световна война, излиза, че са се водили на територията на Украина 26 големи военни конфликта. 26. И някакси човек започва да си задава въпроса и да си мисли защо тази земя има такава участ да е обречена хем на плодородие и богатство, хем на разорение и кръв. Към момента на записа на предаването в Украина все още оръдията гърмят, но като че ли напоследък се прокрадва някаква надежда за една хипотетична деескалация на военния сблъсък. Някои експерти говорят за това, че може да има нещо като временно примирие или замразяване на бойните действия. Трети говорят за това, че дори може да се постигне някакъв компромисен мир, а четвърти твърдят напротив, че се върви към все по-пълномащабен и кървав конфликт, който може да засмуче не само Украина и Русия, но и цяла Европа, че и светът. Сами разбират, че за страна като нашата, която е ужасно близо до епицентъра на събитията, е много важно на къде ще тръгнат нещата. Сега за това какви са уроците на историята и на какво ни учат за миналото и бъдещето на Украина и Русия, ще разговарям с един от най-големите ни специалисти по руска и съветска история, авторът на много интересния YouTube канал Димна завеса, господин доцент Александър Севилов. Добре дошъл, господин Севилов. Здравейте. Как да си обясним този факт? За по-малко от 300 години на най-съща територия, около едни и същи градове, 26 големи военни конфликта. 26. Факт е, че там винаги се появяват границите между големи геополитически системи. Делението изток-запад много често е минавало на тая територия. Освен това, делението на Османската империя и Русия, също това е била границата, южните части на Украина или всъщност Северното Черноморие. Това е една от основните причини да виждаме толкова много конфликти. И освен това, традиционно, ако минем и още по-назад, тези територии са били пътя на преселенията, идващи от Азия към Европа. Така че просто украинците имат голямото нещастие да живеят на едно място, което винаги ще бъде кръстопът Украина, не земя на края. Така са я виждали руснаците, така я виждат и другите европейците по същия начин. Това е стика между Европа и Русия. И заради това винаги, когато някой тръгне да превзема Русия, трябва да мине оттам. Съвсем логично е да са големите сражения на това място. Полша много пъти се е мъчила през тия територии. Ние дори много добре знаем, че голяма част от тях дълго време са били в полската държава. Така че не е случайно, че има толкова много руско-полски и в последствие и съветско-полската война вече. Да. Те поне лесно се бурят. Да. Така че войни. Много от участниците в съвременния конфликт са такива, които вече са участвали в него. В подобни конфликти в един по-ранен период.
Тоест, може да, кажем, че историята се повтаря, колкото и банално да звучи. До голяма степен да. Естествено, тя никога не минава по абсолютно същия път и с абсолютно същите събития. Винаги виждаме някаква специфика различна, защото все пак годините минават. Имаме и технологичните промени, имаме все пак и някакво, макар и минимално, като че ли озряване на човечеството в някаква посока. Забелязахме, все пак всички добре знаем колко дълго време беше пазен мира, поне в Европа, след Втората световна война. Някак си тази мисъл за унищожението, което хората сами могат да предизвикат, като че ли държеше поколенията далеч от това да се повтори един подобен катаклизъм. Пак казвам, за Европа се отнася, естествено, защото всички знаем, че във времето на студената война тези прокси войни съществуват на други места, в Азия, в Африка, в Латинска Америка. Нали? Това са пак границите между двата глобални свята, двете големи системи, които съществуват. Сега отново навлизаме в такъв период, в който започва разместването геополитическото. Между другото, сега на голямата среща на G20, която дори в момента тече, много от лидерите говориха за това, че геополитическите плочи под краката им в момента се местят. Сегашните политици не знаят реално какво се случва в този момент, защото те не могат да разберат какъв ще бъде бъдещия свят. А доколко приемате тезата, че това е гражданска война? Гледах един проруски блогер, Юрий Подоляка. Той разказва една пократителна история, че всъщност брат му, родния му брат, се бие за Украина, онзи пък е за Русия. Като брат му е предал баща му на украинските спецслужби, сина му, някаква страшна семейна раздор. Това са хора от една кръв. От едно семейство, не знам дали ние си даваме тук сметка в България за какво противостояние става дума, което минава като че ли през семействата. Абсолютно е така. За съжаление, това е една много... И смисъл, много... той казва, аз ще намеря брат си, нали? Тоест, враждата вече добива съвсем нови измерения. Абсолютно. Много е страшен този момент, че това е един конфликт, който разцепи украинското общество още много отдавна. Но ние някак си въобще не си даваме представа за какво реално иде реч. По случайност, 2013 година, мисля, че беше, се срещнах с украинци на един дипломатически семинар. Бяхме и там имаше украинци от Херсон и украинци от Лвов, преподаватели в университетите. Извинете, не от Херсон, от Харков. Да. И те тогава, в този момент, щяха да се сбият в центъра на залата, когато започнаха да се обсъждат въпросите за това какво трябва да се случи с Украина напред. Говорим за университетски преподаватели, хора, които са доценти и така нататък. Те просто си изпуснаха нервите. Хора, които се оказа, че живеят едните с идеята за това, че тяхното бъдеще е свързано с Русия, а другите с идеята, че те са част от Европа. Тая разделителна линия минава през Украина вече много дълго време. А не започва ли още от гражданската война, която е особено кървава там? До голяма степен и от тогава, защото тогава си личи... Гражданската война, в която се ражда Съветския съюз. Да, говорим за времето 1917, 21-22 година. Тогава всъщност си проличава, че се оформя един много ярък националистически лагер, който е повече свързан с западните части на страната, а в източните части отново наделява, сега не може да кажем в този случай проруските настроения, а комунистическите настроения в онзи период са тия, които отделят източната част. И Украина тогава по абсолютно аналогичен начин в един момент е разделена на източна и западна. После е разделена на северна и южна. В южните части на страната всъщност са белогвардейците, а северните части на страната са държани от комунистите. Така че тази държава... Като казахте, съжаление... комунистическия Съветски съюз има една интересна аналогия. На 20 ноември започва офанзивата, голямата при Сталинградската битка. Как се каже? Операция Уран. Операция Уран, да. На Съветския съюз.
А по същото време, 80 години по-късно, Русия отстъпи безславно от Херсон. Как си го обяснявате? Че може би тогава е воювал Съветския съюз, че може би Съветския съюз не е бил само Русия, но и Украина в едно? Има такъв паралел, доста интересен. Има наистина доста интересен паралел. Аз очаквам, че ако не се намери много бързо решение, имам предвид в буквално следващите няколко седмици, Русия ще се опита да използва, така да се каже, тази историческа годишнина, за да направи нещо. Защото те имат навика да ползват подобни дати с идеята да покажат своята връзка с предишната система. Пак да кажа, че в момента сме на записи, не знаем какво точно се случва. Да, нямаме представа наистина как ще се развият нещата. Но като цяло разликата между 1942 година и това, което виждаме сега, е огромна, защото наистина тогава има един ясен външен противник. Докато сега по-скоро виждаме точно този сблъсък вътре в едно пространство, в което хората са много близки. Руската армия през последните месеци показва, че няма този изключително висок боен дух, който, например, те имат по време на сраженията в Отечествената война. Там няма, за тях няма въобще мисълта за отстъпление, особено в този период на 1942 и 1943 година вече е много-много назад, защото 1941 отстъпват, но в един момент разбират какво им се случва, когато попаднат в плен. Тогава и заповед 227, да, другаря Сталин, ни шагу назад, да. Който отстъпи. Да, това е така. Заминава. Наистина и това присъства като фактор, но трябва да имаме предвид и най-големия проблем, ако си говорим за този период на Втората световна война, е това, което правят тогава германците със съветското население. Те имат план да го унищожат и започват да го унищожават. Ако не беше този план, вероятно щяха да могат да привлекат голяма част от хората на своя страна и впоследствие кой знае какво би станало. Но те или иначе, като погледнем сегашната ситуация, поне с Втората световна война, паралелите ни много по-трудно биха могли да бъдат ясни историческите паралели. Много по-близка е ситуацията до това, което казахте в началото за гражданската война. Наистина, Украина минава през един ужасяващ конфликт, който изправя роднини, буквално едни срещу други, изправя съседи, които са живяли поколения заедно. Едните смятат, че пътя им на развитие е в едната посока. Но все пак в момента от 33 години или 30, това са две суверенни държави отделни една от друга. Абсолютно. И това е нещо, което имам чувството, че съвременните хора някак си не разбират с каква огромна скорост може да бъде създадено национално самосъзнание, с каква огромна скорост в днешните времена може да се изгради отделен народ, да се създаде отделно мислене и да се създаде отделна държава, която вече да няма практически нищо общо с някоя друга. Как гледате на тези постоянни информации, които се прокрадват из медиите за че в Украина върви някаква договорка, че се договаря някакъв мир. Виждаме контакти на най-високо ниво, които бяха потвърдени между Русия и Съединените американски щати. Които каквото и да говорим са така световни, глобални сили, особено във военно отношение. Между другото, в този конфликт ясно личи, че се сблъскват два големи блока, като в единия случай водещата сила категорично е Русия, докато в другия случай с Украина, Украина по-скоро е страната, в която се изнасят оръжията, съветниците и всичко останало. Тоест, тя в този случай играе ролята на така един форпост на Запада. Но когато става дума за договорки, естествено, че такива договорки ще се търсят. Това нещо върви през цялото време. Аз нямам съмнение, че е вървял преговорен процес дори и в най-така пиковите моменти на конфликта досега. Защото Съединените щати имат много добра школа по Русия и по това какво се случва в Кремъл. Те са една от страните, които са с най-силната външна политика в световен мащаб. Не случайно са този хегемон, който виждаме през последните 30 години.
И всъщност за тях е много ясно, че този конфликт трябва да приключи в крайна сметка с преговори. Няма как той да приключи с победа на едната или на другата страна. Не би трябвало да се стигне до там. И поради тази причина съвсем логично е и във Вашингтон да търсят вариант за излизане от войната. Тези версии, които излизат, че блокираните руски резерви ще отидат, да речем, за възстановяване на Украина, пък тя ще направи някакви териториални отстъпки. Говоря малко за анализаторски материали, които четем, които не знам доколко се базират на някаква истина, но едва ли е случайно, че в Турция се срещат шефовете, да речем, на Централното разузнавателно управление и на Руското външно разузнаване. Не... За какво ли могат да си говорят те? Категорично казаха, че за Украина въобще не са си говорили. Това означава, че е била основната тема там. И всъщност това, което можем да видим в много от тия анализаторски материали, мисля, че за момента по-скоро са различни видове спекулации, защото едва ли има изграден модела, по който ще се върви към преговорите и към финалния вариант. Как ще бъде убедена самата Украина? След като тя прави недвусмислени изявления, че е укрилена от победите, тя се бори до пълна и окончателна победа. Това се оказва изключително сложния проблем. Преди няколко дена един от най-висшите генерали в Пентагона, председател на Обединения щаб на Пентагона, на армията на Съединените щати, обяви, че Украина не може да постигне военна победа и трябва в момента да търси максимално бързо да се подпише мир с Русия. Той говори за такава окончателна, с присъединяването на Крим, с... Той не обяснява какви са вариантите. Той казва, ние стоим естествено зад нашите съюзници, ние ще ги подкрепяме през цялото време. Не оказваме никакъв натиск, обаче сега е момента, ако искаме да подпишем мир. Защото по-нататъка не е ясно какво ще стане. Тоест, според мен, за дадения момент не можем да кажем, че има изградени някакви канали, по които ще се върви да кажете, ето това остава за вас, това идва за нас. Украина е в ситуацията, както казахте, на много сериозен политически подем, особено след връщането на Херсон. И от тук нататък ще бъде изключително трудно да бъде убеден президента Зеленски и хората от неговото близко обкръжение да тръгнат да търсят някакво споразумение с Русия. Те в момента са в силата си. Същевременно трябва да сме абсолютно наясно, че времето не е подходящо много и за Владимир Путин да търси мир. Защото те минаха през категорично една голяма политическа загуба. Не говоря за чисто военно, защото, да речем, те успяха да направят така, че да се стабилизира фронта в момента. И от тук нататък, вероятно, биха могли да обърнат по някакъв начин бойните действия. Аз чисто и юридически виждам два огромни проблема, тъй като Русия проведени референдуми, 4 области се присъединиха към тях, промениха конституцията. И сега изведнъж как ще кажат, това, което не е завзето, го връщаме. Те трябва да променят конституцията наново. От друга страна, пък Украина има указ, че докато Путин е президент, с Русия няма да се преговарят. Да, ситуацията е много сложна и не виждам лесен изход от нея, но съм абсолютно убеден, че дипломатите биха могли да намерят такъв, ако искат. Тоест, тук е момента да излезе на преден план дипломацията, за да приключи този ужас, който виждаме в страната. Има като че ли някакви такива податки, така да го кажем? Има, да. Чем изявленията на господин Съливан, или да речем интересният факт, че на господин Абрамович изведнъж да е жив и здрав му освободиха блокираните пари. Той играе важна роля, доколкото виждам в преговорния процес. В началния етап на преговорите той беше една от ключовите фигури. Освен това, не трябва да забравяме, че преди началото на срещата сега на G20, Джо Байден и Си Цзинпин се срещнаха, и една от ключовите теми, които те официално обявиха, че ще обсъждат, беше за войната в Украина. Тоест, там вероятно също се търсят някакви лостове, евентуално за натиск срещу Русия, защото Русия не може да продължи да води войната, ако няма пълната подкрепа на Китай. За момента виждаме, че китайците стоят във всяко едно отношение
на тия позиции. Не е случайно. Включително и при последното гласуване в ООН за репарации на Русия, те гласуваха против. Абсолютно. Така че наистина има много сериозни опити да се излезе дипломатически от войната. В момента остава единствено да се надяваме, че ще се стигне до това колкото се може по-бързо. Но всички видяхме, че имаше един такъв етап в началото на конфликта, в който те седнаха на масата за преговори и всичко приключи много бързо. Не е ясно сега до каква степен са се променили нещата. Имаме податки, че както и руската армия има сериозни логистични проблеми, така и украинската армия започва да има сериозни логистични проблеми. Това, което се чува през последните месеци, т.е. през миналата седмица последно изтече тая информация, че Съединените щати търсят да купят снаряди за гаубиците, които предадоха на Украина от Южна Корея. Обаче Южна Корея е обещала да продаде такива при условие, че снарядите останат в Съединените щати. И следва така информация, че пък Русия купува такива от Северна Корея. Да, абсолютно. Тоест, наистина никой не си е представил, че ще се стигне до такъв конфликт, конвенционален конфликт, в който се използва артилерия. В Тоест, тази война не е била предварително замислена като нещо 9 месечно, което не се знае кога ще спре. Не, в никакъв случай. В никакъв случай. Това, което видяхме, поред мен беше една голяма, по-скоро политическа грешка, направена в Кремъл, с идеята, че те смятаха, че ще успеят горе-долу, така както се случи с завземането на Крим, да получат подкрепата на голяма част от обществото. Не е случайно, ако си спомнете, през първите дни след началото на войната, Путин на няколко пъти призова военните в Украина да вземат властта и да сменят правителството. Тоест, той очакваше, че ще има ход от страна на някакви проруски сили в страната. Само, че в момента военните са, как да кажа, пак тези, които най-много държат войната да продължи, защото естествено постигнаха успехи. Сега това не знам до каква степен е в пълен мащаб точно така, защото започва да се появяват информации, включително и в някои от американските медии, че в украинския щаб има командири, които са склонни по-скоро да се търси дипломатическо решение, но на най-високо ниво категорично хората, които са в управлението на украинската армия, са убедени, че те могат да победят в тая война. А доколко хората си дават сметка, че също с двете воюващи страни, и украинската, и руската, поне като командирски състав, са рожба на една система? Имам чувството, че никой не си е защото давал... Защото главнокомандващия украинската армия директно каза, ами аз съм бил ученик на главнокомандващия съветския генерален щаб. Да. Той ме преподавал в някаква, предполагам, руска военна академия. Те до две и някоя година си правиха заедно учения. Така включително е с най-новите си оръжия. Така е. Абсолютно вярно е това. И всъщност... Тоест, че тук се бият две доктрини, които са рожба на една съветска майка, така да се каже. На едно и също. Те имат абсолютно еднакъв начин на мислене и еднакъв протокол дори за водене на бойните действия. В началото това си пролича. Сега вече ситуацията е малко по-различна, защото в Украина има огромно количество военни съветници, дошли от НАТО. И не, с всичките компоненти, разведателна информация, част от тях вече учат, разбира се, в чуваме, чужди че военни учения, западни, но като цяло тези старите генерали къде да учат? Колкото нашите са учили в Нью-Йорк, нали? Сред нашите има част от тях, които наистина са минали военни академии в чужбина, имам предвид в западния свят, и сега голямата част от тях са по-скоро на основните длъжности в нашата армия. Макар че естествено всички преди това са минали, така да се каже, на вършавския... Че следейки военните действия, също, че се бият армии, родени от една майка. Говоря като хъс, абсолютно, като раздаване, като мислене, като стратегия, като всичко, като тактика на отбрана, като тактика на нападение. Аз не съм военен експерт, но поне една казарба съм карал, макар кратко. Абсолютно по този начин изглеждат събитията на фронта и това е едно от най-страшните неща. Заради това казвам, че всъщност този конфликт много прилича на гражданска война. Защото хората... Прави ли ви впечатление, че когато се взимат интервю от някои от западните медии, взимат от украинците, защото не ги пускат в Русия в момента, те обаче говорят с украинските войници на руски. Всичките украинци им говорят на руски. Това ви показва за какво става дума. Там руски е един език, който всеки знае. Предполагам, че след този конфликт вече ситуацията ще бъде коренно различна.
Финален въпрос. Какво да очакваме? Разбирам, че той е много труден и хипотетичен. Война до победа, независимо коя от страните, или мир без победители? За целия свят по-добрият вариант е мир без победители. Добре, благодаря ви, господин Сивилов. Благодаря за вашия обективен анализ. В рубриката «Тяхната история» ще говорим за падната от власт на другар или господин Тодор Живков и за това дали това е било плод на световен заговор или промяна за добро.